Корейци нищо не знаят. И тръгва. Значи, войната избухва на 17 юни 50-та година. Аз поне съм там. Тръгват. 40 км е Сеул. Още на 18 юни Сеул пада. Те не могат да го спрат. Ония нямат никаква готовност. Тръгва Сеул, Дежон, Дегу, Мигу, Туной и ги натиска чак долу в Пусан. И тогава, че американците усещат какво става и почват да трупат войски. Почват да събират, нали той? Почват, да, японци, французи, и почват лека по лека и стигат, братче, до 38-я паралел, където там ги спират и вече Сталин се оплашва. Уния настъпат. И вика на Мао, ако аз нападна, става световна война. Тръгва и ти. Сталин мобилизира само, Мао мобилизира само един набор и те са 2 милиона и 200 хиляди души. 2 милиона и 200 хиляди души. Китайци. И китайците ги събират на 38-я паралел. Един от синовете на Мао е убит. И ги спират. И гаранции от наша страна са Чехия и Полша, а от западна страна са Швеция и Норвегия. Там съм бил аз, където е в това. Бил съм на Панминджом, бил съм на милитаризираната зона, бил съм в Сеул, Мил и навсякъде и знам какво представя въпрос. И така. И до днес продължава войната. И великият полководец Ким Ир Сен, роден на 12 април, разбираш ли? Той е великият вожд, той е най-великият. Питам един там преводач. А вика, имате ли велик вожд? Защото аз ходих 88 година, когато беше Сеул, Олимпиадата. И ми вика, имате ли велик вожд? Викам, имаме един, ама не знам. Той как се казва? Викам, Тодор Живков. А той кай голям, велик вожд е. А викам, бе, за нас е велик. А той кай не може да е кай велик, колко нашия вожд си. Да, и понеже аз като ученик 10-ти клас, водиха на гимназията да Барата Мадара. Тия знаеш, Станиславе? И там скандирахме Ким Ил Сунг, Ким Ил Сунг, Ким Ил Сунг Цангун Мансе. Значи, ей, великият пълководец Ким Ир Сен. Обаче, 5 минути преди да дойде Ким Ир Сен ни казаха никакви ръце. Само скандирате, защото някой се оплашил да ни скара пищов и да кръмли великия вожд. Разбираш ли? И само Ким Ил Сунг. И отиваме там в делегация, ние една голяма делегация и сега отиваме всички обаче с маратонки, бермудито, само аз с костюм, с тънка възел и те вика, докторе, вика, ти трябва да кажеш, вика, слово. Викам, ще го кажа, няма никакъв. И отивам аз на и почвам, на руски говоря и ми превежда, да. И говоря на руски, он не превежда предача, мистер Зам, превежда за дружбата между България и Корея, за той, за това. И накрая завършвам с тия думи. Ким Ил Сунг Цангун Мансе. И да виж какво става. Всички маси стават и всички почват да го пляска, ама жестоко. И благодарение на това си изкарах ваза от великия вожд. Изкарах си и пачка и много подаръци. Скивала майга. Така че запомни едно. Великия живее, великия вожд. Неговия син Ким Чен Ир, те му викаха любимия другар. После той го наследи. Сега Ким Чен Ун, който он е служен една танцорка, разбираш ли? Ли Сун Джу. Разбираш ли? Да. Доказаха, че действително тя е танцорка, но не е от знатен произход, защото тук бузите надолу и брадата е отивала враче като на каменоделка. Разбираш ли? Да. Не е знатен род. Да, обаче е така. След като е харесал Ким Чен Ун, значи тя е. Да. Да, това е. Да. Отгони се смелта. Да, не. Искам да ти кажа, че значи елмазните планини 2/3 са в Северна Корея. За първи път в живота си, его честен кръст, видях как се копаят диаманти с копач. Казвам, с копач, бе! Такива затворници, осъдени на 23 години, копаят диаманти с копач, бе! Ако някой беше казал, ще бе, бега от тук, бе. Диаманти, бе, такива диаманти с копач копая, бе. Южна Африка също работа. Да, бе. Страшна работа, да. Те са много богати. И сега нашко се опасяват. Има голяма стена между Северна и Южна Корея, която е, долу е, той е трапец. Долу значи е 7 метра. Не, 10 метра. Височината е 7 метра, горе е 5 метра. Има само 3 места, където могат да са мини. Разбираш ли? И се опасява, че тя толкова е направена здраво, че ако я взривят, след като се обединят, Южна Корея може да остане остров. Това е огромно направено нещо, да. Надолу смятай колко. Но се е правили Южна Корея, за да не ги нападне Северна Корея. Защото град Кесон, който е на 5 км в севернокорейска територия, това е столица на династията, разбираш ли, на старата династия Корио, от която произлиза държавата Корея. А династията Ли, която управлява после, тя пък столицата е в Сеул. Столицата е в Сеул. Значи 40 минути е от Панминджом до Сеул.
То е 40 км нещо. И ти имаш чувство, че от джунглата влизаш, братче, в Ню Йорк и гледаш така, като Кинг Конг, както си Иван. Чай да седна. Айде. Как беше да живее? Ким Ил Сун Цангун Мансе. Да живее великия полковец Ким Ил Сун. Цангун Мансе.